100 кила, и искам само да ви напомня, че имаме една страхотна и красива държава. България се казва тя. Ръцете горе. Стилата, бейби. Хей! Тази песен не направих след като чух, че някак си загубили сме българския дух. Добре дошъл България, това е моята страна, и тук обичаме да ходим с дигната глава. Добре дошъл горе, високо в планината, пусни се и на плажа, там е и килата. Тук е до Божа, златните реки, а най-големите звезди са на злати пясъци. В морето от блясъци и от купони красъци, чисто нови S-класи паркират началници. Ние сме само народ, вече няма държава, защото нашата държава обича много нужда. Дойде време, знай, тук ще има други нужди. Собствената ни държава, ние ще сме си чужди. Дух ще реже хляба и ще пише правилата. Не продавайте земята, така пречиш на децата. Искам моята държава да е за моите деца. Искам на нашото море и на нашата планина. И ако ние сме цветя, то ни трябва и земя, и на всеки му нужните и вода и светлина. Вода от реките, идващи от планините. Пазете горите и земята на дедите. На децата вредите, еби ги парите. Патона с връщането им обратно гърмите. Респект за всички езици, за всички раси и народи. Обичам ви на български, Кирил и Методи. Искам български жени да раждат български деца, и всички да живееме на българска земя. Да сме щастливи и развити тук и пред света, и с гордост да разправяме за малката България. Аз съм килата, не е ария на Славия. Споделям моята любов за моята България.